Здравейте, аз съм Илана. Аз съм Венци Венс. И вие сте с Мейкинга на Счупена любов. Чупена любов. Голям проблем сме, бебе. Лъжеш на кого? Как не си готов? Тази песен беше създадена на София Songwriting Camp. Това е първият лагер за писане на музика в България. Автори на песента са Венци Венц, Валя от 4Magic, също така прекрасния монолар и Кази Опея, която е един от най-търсените автори за K-pop музика в света. Здравейте, аз съм Венци Венц и днес сме на снимачната площадка на песента Счупена любов. Един прекрасен парчок на Йоана, в който и аз имам участие. Тази скъпа експенсив дама, която сега ще бъде открадната от най-долните кръци, които може да се представите. След това brat.com, we got this all. Здравейте, намираме се в една много изискана къща, както моят аутфит. Сега снимахме първата сцена с моят иконом и с моят богат съпруг, който ме игнорира супер много, но както и де. Стана супер готино, много ми харесва целият интериор на къщата и всичко е толкова красиво, кристално, бяло, всичко, което харесвам и не че харесвам скъпото да имаме красиво. Снимаме иконома. Моят любимец. Гледайте видеото само заради него. Приятно ми, аз съм иконома на къщата. Всъщност не ми е приятно, защото тук някакви хора дойдоха. Тук стана бомбок. Бомба падна, минно поле се едно. Аз какво да обяснявам на началството после на икономка. Аз съм икономът на къщата, както казах. Това е нашия човек. Аз съм човекът на всички хора. Чупена любов. Голям проблем сме, бебе. Лъжеш на кого? Как не си готов? Чупена любов. Искам красиви истории. Сте под звездите добро. Пичове, сега прескачам не първата си, но последната ограда, която ще прескоча за тази година, за да заснем кадъра на Счупена любов и да покажем как няма барели за това, което е истинско и за това, което е свързано с истински емоции. Първо искам да кажа кой на снима. Добре, така. Много добро включване. Намираме се на снимките на клипа на Венци Венци и Йоана, Счупена любов. И на Счупената любов. В клипа искаме да покажем малко по-преекспонирано цялото нещо, свързано с тази приказка. И общо взето се опитахме да вкараме ирония, да вкараме малко повече... Комични ситуации. Да, бутафория. Добре, Венци, трябваш ни, изчакай. Не се тръгвай, трябваш ни. Ауф, гледай. Младите птичета отлетяха от гнездото. Какъв е животът? Сега правим сцената, в която бутафорните любовници си тръгват, бягат, правят бяг. Моето бягство с буса, който е специален и всъщност в този бус Венци има камери и следи през цялото време какво прави Йоана. Йоана знае, че той я следи и се кефи. Екшън! Мале, как мирише на спирачки. Ей, Венци не е за бус.
те по звездите да бродим. Не си ми враг, за да... Здравейте, пичове! Един малко известен факт е, че аз, Йоланка и наш приятел Лъв имаме еднакви татуси отзад на тила. Можем да ви покажем нашите. Freedom! За да бъдете свободни! Тук няма шеф, хайде кажи си давай. Тута на клет, вървим, не се надягвай. Не теля с теб, всичко ще оправим. Проблемите отново ще забравим. 100 пъти любов, избираме по каталог. Аз съм готов, но губен контрол. Нямам търпение да махнем корсета, който вече тук ми е направил сигурно рани и коребрата. Но... Казах, никой не е казал, че е лесно. Никой не е казал, че е лесно. Ние сме професионалисти, а и това е направено с много старание и любов от Ники, който е моят стилист и аз обожавам, защото е страшно талантлив. Това е Жорето, който е моят фризьор и също е страшно талантлив, така че съм само с талантливи хора. Настъпих широката 100 пъти, айде чак да се преобличам. Намирам се в моя престъпен бус, асистентът ми току-що ми дава плана за обир на Йоланка. Нямаше, хайде кажи си давай. Утън клет, вървим, не се надявай. Но без теб всичко ще оправим. Проблемите веднага ще забравим. 100 пъти любов, избираме по каталог. Аз съм готов, но губя контрол. Телефонът те чака за кол, Най-сетне приключи дългия ни снимачен ден. Започнахме от 8 часа сутринта, сега нямам идея колко часа. Сигурно е към 10, знаете. Не знам, но искам да благодаря на целия екип за търпението, за това, че толкова добре се държаха с мен и толкова добре се сработихме. И бяха супер, супер готини. Имахме и малко пречки, но ги преодоляхме, помислихме и задействахме отново нещата. Много им благодаря и дано ви хареса видеото! Чао! Чупена любов!